Доколкото разбирам, всичко е наред от помощник съдиите. И ето го първият съдийски сигнал. Веднага тръгват в атака играчите на Валентин Илиев. От другата страна пък футболистите на Урович предпочитат да повече от Урович. Виждаме как топката бива изпращана възможно най-далеч от наказателното поле на Стоянов. Сега Младенов, хубаво двойно подаване, да видим дали ще стигне Младенов до топката. Да, пада и Дуспа. Това е Дуспа за ЦСКА 1948. Беше фаулиран там Давид Стоянов. Не мисля, че има съмнение. Изобщо не успя да играе с топката. Готов е Спасов, очаква само съдийския сигнал. Съдята предупреждава къде трябва да бъдат футболистите. Ето го и него, засилва се Спасов, удар и вратаря на Урович Стоянов хваща. Доста несериозно обаче беше това изпълнение. Вратата, сега нека да видим повторение на Дуспата. Виждате колко леко реши да бие Спасов. Честно казано, аз ако бях вратар, щях да разбера точно в кой ъгъл. Виждате леко по тревата. Джамов наляво, сега възможност за центриране, отказа се в първо време. Рикошет и отново топката минава покрай вратата. Този път вече доста по-близко беше Борислав Трендафилов. Загубиха в центъра на терена, подаване към Маринов и той сега ще трябва да намира свой съотборник. Не, шут, рикошет и гол. Всичко имаше в това нападение. Не, накрая отбора на ЦСКА 1900. Борислав Трендафилов иначе имаше претенции за Дуспа на Иван Маринов, преди обаче тази добавка. Виждаме сега финт, опита за удар, който срещна тялото на футболист Урович, след което Трендафилов от близо нямаше как да сбърка този път. С Давид Стоянов, отново Савов към Младенов. Надясно успява Младенов да мери, след това Маринов по дясното крило. Тръгва Маринов сам е в наказателното поле. Трендафилов и 2-0. Бързи два гола в рамките на една минута. ЦСКА 1948 вкара два гола изцяло. На близост нямаше как да пропусне. Виждате колко много празно пространство имаше за нападателя на ЦСКА. Никой не го притесняваше. Отново обаче аплодисменти за това хубаво подаване. Наистина футболист Урович, който да владее тази топка. Сега тръгва по крилото Георги Младенов. Хубаво подаване за Димитров и възможност за Спасов да се реваншира за пропуснати Дуспа гол. 3-0. Претенции за засада от страна на Урович. Няма вдигната такава обаче. Спасов, да видим сега повторението. Не мисля, че има основания за засада в тази ситуация, не поне от това повторение, което виждаме. Центриране играч на Урович, вкарва гол. Резултатът е 3-1. Виждаме хубавото центриране отново в наказателното поле. Там беше оставен непокрит футболист с номер 9 и той откри Калуян Стефанов, добре изведен зад отбраната, тръгва по крилото, трима футболисти на ЦСКА в предни позиции, удар и гол. Ползват това добро подаване на Калуян Стефанов. Виждате, полупразна врата беше оставен Йоан Маринов да отбележи. Нямаше как вратаря да се намеси в външната линия. Успя Сава Савов да отнеме топката. Сега Калуян Стефанов, възможност за Калуян Стефанов, удар и гол. Забави се малко с решаващия удар Калуян Стефанов, но накрая безапелационно с 5-1 на отбора на Урович.
Виждаме хубавото подаване за Стефанов и той няколко пъти залъга вратаря, след което убива в близкия му ъгъл, но много силно и от близо. Нямаше какво да прави тук стража на Урвич. Възможно сега отново за ЦСКА. Трима защитници само на Урвич. Също 4 нападатели. Маринов. Топка. Няма засада. Възможност и гол. 6-1. Ако проявят малко повече желание, играчите на ЦСКА могат да се натидат. Двуцифрен резултат. Виждаме. Наистина много хладнокръвно Божилов. Бързо от бранителите в червено. Топка за Калян Стефанов. Няма маркирана засада и възможност най-вероятно за седми гол. Калян Стефанов бавно и спокойно можеше и с топката във вратата да влезе. Виктор Стоянов, виждате сега, ако не разчете на негови действия и мисля, че той веднага разбра, че това ще е още един гол в неговата врата. Беше изпреварен от Калян Стефанов, ако трябва да сме до край коректни, и 7-1.